Сега ще разгледаме един пример за диаграма тип Котия с мустаци. Мустаците всъщност представляват тези черти извън котията, които всъщност показват най-малкото и най-голямото число от дадено числово множество. С такива диаграми се онагледява информацията за размах на множество от данни. В случая ни е даден броят на есетата, които учениците от класа на господин Жи са написали. И трябва да разберем коя от тези три диаграми правилно нагледява данните за есетата на учениците. Виждаме, че числата са подредени във възходящ ред. Най-малкото число е 2, а най-голямото е 11. Това означава, че правилната диаграма трябва да показва размах на числата от 2 до 11. Или ето тази точка тук трябва да отговаря на числото 2, а точката най вдясно трябва да сочи 11. Виждаме че при средната диаграма точката най вляво отговаря на числото 2, но точката най вдясно сочи 12, а не 11. Тогава тази диаграма веднага отпада като грешна. Виждаме че другите две диаграми оказват правилно размаха на данните. И двете сочат числото 2 като най-малко число и числото 11 като най-голямо число от дадената ни извадка. Тогава остава една от тези две диаграми да е правилната. Следващата стъпка ще е да проверим на колко е равна медианата на нашата извадка и да видим дали е правилно оказана на диаграмите. Медианата в този тип диаграми се обозначава от ето тази средна линия. Виждам, че и на двете диаграми е отбелязано, че медианата е равна на 6. Да проверим дали е така. Нашето множество от числа се състои от 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 елемента. Имаме нечетен брой елементи. Тогава медианата ще бъде числото, което разполовява този ред от числа, или което се намира точно по средата. Виждам, че това е числото 6. То се намира точно по средата. Отляво на числото 6 има група от 4 числа, които са по-малки или равни на 6. Отдясно също има група от 4 числа, които са по-големи или равни на 6. Значи медианата на това числово множество е равна на 6 и се вижда, че е правилно оказана и на двете диаграми. За да разберем тогава коя е вярната диаграма, следва да намерим средата на долната половина от данни и средата на горната половина от данни. Средата на долната половина от числа се нарича първи квартил или долен квартил. Наименованието е свързано с това, че до нея се намира първата една четвърт от числата в множеството. Средата на горната половина от данни се нарича трети квартил или горен квартил, защото до нея се намират три четвърти от числата в множеството. Нека да разгледаме сега всички числа от долната половина от данни. Имаме числата 2, 3, 5 и 5. Общо 4 числа. Коя е тогава средата на тези 4 числа? Тъй като броят им е четен, средата ще е средно аритметичното на средните две числа, които са 3 и 5. Средно аритметичното на 3 и 5 е 4. Значи средата на дълната половина от данния е числото 4. Виждаме, че горната диаграма показва, че средата на долната група е равна на 3, което обаче не е вярно. В същото време, диаграмата най-отдолу показва, че средата на долната група е равна на 4, което отговаря на нашите данни. Тогава излиза, че диаграмата най-отдолу е правилният отговор. Нека все пак да проверим дали на тази диаграма е правилно показана и средата на горната половина от данни. Ще разгледаме горната група от числа. Имаме тези 4 числа 7, 8, 8 и 11. Средата на тази половина от данни ще намерим като средно аритметична стоеност на двете средни числа, които са 8 и 8. Средно аритметичното на 8 и 8 е равно на 8, нали така? Така че средата на тази група от данни е равна на 8. И виждам, че диаграмата действително сочи числото 8 за горен квартил. Значи сме готови. Намерихме правилната диаграма за данните в тази задача. Ще посоча този отговор и само ще проверя дали е верен. Да, чудесно, всичко е наред.